Днес бих желал да се насърчим с едни думи, писани преди хиляди години от апостол Павел. Той пише до своя съработник Тимотей във второто си послание, 1 глава 7 стих. Защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. Като бях малък, живеехме в блок и нашите ме изпращаха вечерно време потъмно в избата да носа зимнина, буркани и така нататък. И винаги бил съм 4, 5 и 6 клас, когато слизах в избата, имаше ни дълбоки стълби и беше тъмно, съм се страхувал, ама наистина съм се страхувал. И знам какво е да изпитва човек страх. Страхът сковава. И днес виждам около нас, когато си огледаме, че хората се притесняват от това, което се случва, от нещата в нашия свят. Но трябва да кажем, Библията ни казва, че страхът е несъвместим с Бог. Говорим за базисния страх. Не, че не може да се притесним от нещо. Говорим за базисния страх, който движи живота ни. Духът, Божия дух, не е дух на страх. Кои са всъщност характеристиките на Божия дух? В текста се казва, първо, той се характеризира с сила. Гръцката дума е динамис, но там идва нашата дума динамик. Бог ни призовава да бъдем динамични. И ако не налегне страха, намерете нещо да правите. Почистете къщата, обадете се на ваш приятел и познат, занимавайте ума си с нещо различно, прочетете книга, не се занимавайте с тежките и лоши новини, бъдете силни, бъдете динамични, за да може да прогоним страха. След това се казва, че Божия дух, освен че се характеризира с сила, той се характеризира и с любов. Казва, че най-големия и най-силния мотиватор това е любовта. И ние го знаеме. Когато обичаш някой, ти си готов да направиш всичко за него. Защото истинската любов прогонва страха. Когато започваме да се страхуваме, нека се замислим за някой наш близък, познат или приятел, който може би има нужда от едно обаждане. Да му кажем как си, как се чувстваш, притесняваш ли се, имаш ли нужда от нещо, мога ли да ти помогна? И когато проявим любов към някой човек, бъдете сигурни, че страхът постепенно остава на заден план. И в текста се казва, че Божия дух се характеризира и с себевладение. Не страх, а себевладение. С една подходяща настройка в живота, който водим. Нека да си припомним някое Божие обещание. Библията изобилства с такива обещания. Нека да си припомним, че Бог съществува, че Той ни обича и че Той е винаги до нас. И нека да включим нашият ум, нашият разум, нашият разсъдък, да бъдем мъдри и да знаем, че в крайна сметка, каквото и да се случва, ще минем през него и ще продължим успешно напред. Нека Бог да ни благослови през този ден, за да можем да не се страхуваме, а да проявим сила, любов и себевладение, защото те са Божиите характеристики.